В далечна Лапландия зимата отдавна спусна ледената си прегръдка над земята и я покри с красива бяла пелена. Клоните на боровете се улюляват в приказен танц, развявани от мразовития северен вятър. Всеки ден по полетата на тази вълшебна страна може да бъде забелязан самотен старец, който е придружаван от поне един красив северен елен. Както може би вече си се досетил, този самотен пътник съм аз, дядо Коледа. О-хо-хо, Александър, здравей! Трябва да ти споделя, че въпреки сковаващият студ тук, всеки ден разхождам малките еленчета, за да са подготвени за изтощителното ни коледно пътешествие. Нали не си забравил, че в коледната нощ раздавам подаръци на добрите деца? Сигурен съм, че ти е известно, че елфите са онези, които ми помагат в подготовката на подаръците. Мисля, че има неща, които не знаеш за моите малки помощници. Затова ме последвай. Хайде, ела с мен да ти покажа нещо любопитно. Това е къщата, в която живеят някои от моите елфи. Знаеш ли, че за всяко дете по света отговаря един от моите помощници? Това е елфът, който избрах да следи твоите постъпки през изминалата година. Той ме докладва за всички твои добри дела, но и за всяка твоя лоша проява. Затова внимавай как се държиш. Тук до леглото си винаги държи твоя снимка. Ама колко си пораснал наистина! Вече си на 4 години. Ха-ха, също така ходиш на детска градина. Нека го оставим да си почива, тъй като го чака още много, много работа. А ти ме последвай, за да ти покажа къде записвам всички твои значими постижения. Това е книгата, в която отбелязваме най-запомнящите се моменти от твоя живот. Гордея се с всичко, което постигна през тази година, мило дете. Я да погледна някои от бележките, които елфите са ми записали за теб. Александър, продължавай да развиваш любимите си умения и да се забавляваш, да пишеш и рисуваш. Второ, да караш ролер. Последно, но не и по значение, да пееш. Браво, дете! Не съм забравил и за някои от страхотните ти постижения през изминалата година. Специално те поздравявам, че си много добър и възпитан. Ама не мога да пропусна още нещо, че знаеш песнички и стихчета. И че храниш домашния любимец. Но имам и някои препоръки, които се надявам, че ще изпълниш. Да започнеш да спортуваш. Освен това, да не си гризеш ногтите. И последно, да не мрънкаш за щяло и нещяло. Александър,
ще оставя бележка на елфите да следят дали изпълняваш тези мои препоръки. Затова бъди много послушен занапред. А сега е време да разберем дали си бил достатъчно добър през изминалата година, за да получиш желаните подаръци. Здравейте! Ей! Чувате ли ме там? Заредете по-бързо машината, за да разберем дали нашият гостенин ще получи подарък. Ако твоята снимка се появи на вълшебния ми екран, значи си заслужил своя подарък. Хайде сега да видим. Още малко. Още съвсем маничко. О-хо-хо! Страхотно! Ти си в списъка на добрите деца. Гордея се с теб. Ще се видим много скоро. Помни, че цялото ти семейство много те обича. Весела Коледа! Хо-хо-хо-хо!